Това е ново ниво на метода изкуство изненада. Поканих външни хора не само да изпробват моя професионален метод на работа с акрил и подобрител на разливането върху мокра, неподготвена повърхност, но и да започнат картина съвсем свободно, която аз след това да продължа. Тук виждате Мария, която без конкретно намерение просто пуска цвят да се движи свободно върху мокра повърхност и след това подбира друг цвят, който според нея съответства или отговаря на първия. Следващата стъпка е моя, но също е без конкретно намерение. Абстрактно решение за използване на конкретен цвят, който обаче взаимодейства с предишните по свой собствен начин. Той не може да бъде контролиран. Аз просто наблюдавам композиционните промени до момента, в който започвам конкретно да виждам някаква фигура и тогава търся какво друго би могло да се случи около тази фигура. И така постепенно картината се изгражда. Но аз не мога да предвидя каква ще бъде тази картина и тя за мен наистина винаги е изненадваща. И въпреки, че е моя, картината все пак носи духа и енергията на човекът, който я е започнал. А втората картина беше започната по същия абстрактен начин, без намерение, от Юри. Единствено той каза, намираме се на морето и значи аз ще започна с синя боя. И неговата картина се разви като една вълна, съвсем интуитивно. И при този хармоничен фон за мене оставаше задачата да не разваля хармонията и аз използвах друг вид жълто и друг вид синьо в желанието да остана в този дух. Но имаше нужда от някакъв контраст и тогава поканих сина на Юрий Константин да се намеси. Той имаше повече опит в тази техника и той направи едно водорасло. Поканих и майката на Константин, Станислава, жената на Юрий, да каже как би могла да се продължи тази картина, но тя каза, тя изглежда вече хармонична. И тогава решихме просто да я кръстим хармония и да я оставим абстрактна. Трета картина за мен се оказа най-трудна, защото я започна Станислава, която не искаше да се остави, да се получи нещо спонтанно. Тя вече беше насочила мисълта си към цветя. Ако бях оставила, тя просто щеше да си нарисува цветя. Но изкуство изненада е нещо непредвидено. Изкуство изненада е диалог с материала. Така че аз оставих синът и Константин, който вече има опит с изкуство изненада, като той дори ми даде идея за следващия цвят. И тогава продължих аз, като моята цел беше двойна. Просто да завърша картината естетически с даденостите, които съществуват, но и още една много трудна задача, защото Станислава беше казала още от началото, аз искам да няма никакви животни, с изключение, може би могло да има колибри. И тогава, разглеждайки как се променят цветовете и композицията, започна да мисля къде би могло в
в тази картина да се появи колибри. И оставих това колибри само като скица, като проект. Заедно с Станислава решихме, че картината може да се казва Проект за рай. А през същата седмица, по време на изкуство изненада, занимание с акварел върху хартия, едно от момичетата, Ани, ми даде също така един много хубав урок, защото тя за първи път използваше тази техника, но понеже при беше нея се появи автопортрет изненадващо, тя съвсем спонтанно тя беше нарисувала себе си. И аз не видях това, а го видя друг участник в workshop-а. И се оказва, че изкуство изненада дава много възможности, когато човек е напълно релаксиран, спонтанен и използва интуицията си. Оказа се, че в тази седмица не само бях посветила една група хора в метода изкуство изненада за спонтанен диалог с материала, който се рисува, но заедно с участниците откривахме на всяка стъпка един нов начин на диалог помежду ни, който ни доведе до приобщаване, хармония и дори до скициране на усещането за рай.